да си изгориш стария шушон и да си изгориш тиквата, която вече не става за нищо, както и дрехи с браунов газ и с горелка, която за сега още е примитивна, но тя върши работа. Сега ще ви покажа отгоре какъв е пушъка, дали има пушък. Преди малко изгоря една част от тиквата, която вместо да изхвърля в кофата за буклук, като експеримент я сложих в печката. Сега ще ви покажа как пуши комина. Ето вижте как пуши комина. Това е след като е изгорял единия шушон и половин тиква и няколко парцала, които, знаете, ако не знаете, така нареченият учител Данов казва, дрехите трябва да се изгарят, старите дрехи, не трябва да се дават на бедняци и на други хора, особено с по-ниско енергийно ниво, защото тези дрехи са напоени с енергия, която е на това същество, което е носило тези дрехи, и се създава един енергиен мост между това същество, което е носило дрехите, и това същество, което ще носи дрехите, и в резултат на което през този енергиен мост веднага става изтичане на енергия от по-високото място към по-ниското място, и заради това дрехите не трябва да се дават на бедняци, на хора, които са с лоша карма, така както и пари не трябва да се дават на такива, защото по този начин се свързваш с кармата на съществото, което е в крайно тежко положение. Ето затова учителя казва, такива дрехи и обувки трябва да се изгарят. Ето ви едната обувка моя, изтече през огъня. Ето и това е останало от половин тиква, която също изгорих. Всичко това го превръщаме в топлина без пушек, благодарение на тази водородна клетка, която все още не е аклиматизирана, т.е. не е оптимизирана. Тя е с относително малка мощност. Нали, в момента, в който имаме по-голяма мощност, веднага ще ви пусна друго клипче. Значи, до момента сме изгорили вода, вероятно половин литър деионизирана вода. Тук в тази клетка става разделяне на водата на HHO и водород, който гори. Ето виждате, това е газ, който тук бълбука и който през тази тръбичка влиза в този смукателен колектор. Просто въпрос на време е да се направи всичко това нещо красиво. Ето ви тук къде беше. Абе, тук имаше един вентилатор в това. Ето, не мога да ви го покажа, вентилатора, който в последствие ще бъде монтиран и с тръбни връзки ще изчезнат тези тръболяци и това ще се превърне в една прилична и добре аранжирана печка, в която ще може да гориме. Ето го вентилатора, който вентилатор ще влиза в тръба и с връзки тези неща ще бъдат подавани в печката за горене, и с по-силна струя това нещо ще става много по-ефективна печка. Какво искам да ви кажа? Искам да ви кажа, че брауновия газ е един изключителен газ, който изгаря всички сажди. Ето виждате, една част от този браунов газ се подава в кюнеца. Това нещо ще стане приложимо във всякакви печки, във всякакви котли, които са за отопление. Така ще го направим, че да може много бързо и много леко с фланци и с една специална горелка
да се подава тук това нещо и това ще бъде универсално. Ще има инструкция за монтаж. Всеки ще може по цяла България да си го поръча и да си го монтира на печката, без да има каквито и да има рискове. Ето ви трици, които в момента от време на време изгаряме. Нали? Това са трици, които са също отпадъчен материал. И с това нещо, ето ви го балбукатора, който съвсем скоро ще ви го предложа и той ще струва 15, 20 лева, 30 лева, вместо да се дава 40, 50, 60 лева. Той ще бъде много ефтин, много елементарен и хората ще могат да си го правят или вкъщи, или да го поръчват срещу 20 на 30 лева. Клетката вероятно ще струва от порядъка на 200-250 лева. Т.е. в рамките на едно 500-600 лева ще може да се конфигурира едно допълнително турбо и едно допълнителна добавка към всяка една печка, с която ние ще може да превръщаме всякакви ни отпадъци в гориво и в отопление при тази криза, която е криза на горивна криза. Сега представете си, че тук след известно време, когато огън е разгорян добре и температура се е дигнала над 600-650 градуса, се подаде вода, която вода ще се изпари веднага и ще се разпадне на водород и на кислород и тази вода ще се превърне в гориво и тук някъде ще стои един резервуар с едно малко кранче с гориво, което допълнително ще бъде вода. Но това нещо ще ви го пусна в следващия клип. В следващ клип, когато вече има табло, когато вече има електромер и когато може да се засече колко киловатт часа на час се харчи с тази клетка и да си направите аритметика като икономика, как ще бъде ефективността на това нещо. Колко стотинки на час ще ви струва използването на тази горивна клетка, на тази система, която ще проектираме. ДНДА. Искам да ви кажа, че една част от клетките ще ги разпространяме само чрез дарение. Това ще бъдат клетките, които ще бъдат за дишане. Там не искам да печеля пари, не искам да го оправя на бизнес. Докато другите клетки, ето тези, които ще бъдат за печките, те ще си бъдат вече с някаква стойност, в която ще може ние да реинвестираме в разработка на такива проекти и които изглеждат като лудост, но всъщност не се показва, че са лудост. Ден, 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 благословен до следващия клип, в който ще имате печка турбо с браунов газ, в която може да си горите шушони, дрехи, парцали и тикви и всякакви хранителни отпадъци, които не трябва да се хвърлят в буклука. Чао!